Така, сега, днешното първо заседание има задача първо да изясниме какво ще правим. В смисъл, че трябва да се определим правилата за работа, за дейността в работната група. След това да се обединим около идеята каква ще бъде философията, каква ще бъде концепцията на новата организация, как да я изградим. И след това да набележим какво ще правим на следващото заседание. И за това предлагам най-напред да разгледаме тези правила, които съм дал едно предложение за дейност на работна група в основаването на НПКО. Имате ли други предложения за, така да кажа, дневния ред? Добре, сега ще го прочетяваме. Добре, започваме с правилата. Значи първо, участниците в работна група да създаваме на... Няма да чакай, може някой... Ами чакайте да видя дали се обади. Те ще дойдат на начало. Да, дали да почнем от начало? После ще го дадем само за да го отговорим. Да, кажи. Нищо, да ние сме тук. Ние сме тук и... Така, Иван Козухаров на някакво отношение в Смолян бил и късно тръгнал, след половин час може да дойде. Но... Така, тази страница я пускаме по електронна почта и всеки може да прави корекции, да прави допълнение, така че сега на бързо ще прочета. И така участие са 15 души, сред които 7 председатели на национални организации, подписали споразумителен протокол за тази цел. Останалите 8 участници са избрани на събрание на 7.2.2014 година. Второ, за председател на работна група е Иван Михайлов, който има и мандат по силата на споразумителен протокол за комуникация и представителност през МЗК. Председателят информира, организира членовете на работната група за провеждане на заседание, като предоставя и всякаква друга информация, свързана с създаването на НПКО. Трето, заседанията се провеждат един или два пъти месечно, средно 2 часа, като място може да бъде град София или другаде. Четвърто, за започване на заседание е необходимо присъствие. Форум 51% от членовете на работната група. Форумът може да се осигури чрез конферентна връзка, телефон или друго техническо средство. Пето, избира се председател и протоколчик на заседанието на работната група. Протокола след изготвянето му се изпраща с имейл на членовете на групата. Шесто, отсъстващите от заседание на работната група без уважителни причини и отсъстващи на повече от 2 заседания се приема, че са съгласни с гласуваните на тези заседания решения. Седмо, основната цел на работната група е избиране на концепция за създаване на НПО, както и изработване и устав на организация. Осмо, определя се регламент за основно изказване предложение, примерно за 5 или 10 минути и за кратко изказване, мнение и коментар 3 минути. Девето, гласуването на предложение става явно. Десето, по решение на работната група може да се публикуват в медиите приети одобрени материали. 11. Членове на работна група подготвят учредителното събрание за създаване на НПКО. 12. Срок за приключване на дейността на работната група до средата на месец май 2014 и 13. Провеждане на учредително събрание на 31 май 2014 година, т.е. до края на месец май. Така. Имате това, ще го пуснал? Не съм го пуснал. Това ще го пусна, ние ще не изчаках да не го коментираме. А сега... Не съм го пуснал. Така. Но да си това трябва да първото да се разберем как ще работим. Да не бях тази връзка по първа точка. Тъй като е писано 7 председатели или 7 представители. Представители. Събравете се формитърси. Трябва да бъдат председатели, трябва тогава, от организацията си го мисли, дали да упълномощим с решение на управителния съвет. Някои в случая бяха председатели, за това го пише.
Да, просто документиране. То не е ясно, че се намери решение. Може да представите, но реално протоколът е подписан от председателя, 7 председатели. Дайте, давайте да преопълномощава. Какъв е проблем да преопълномощава? Но за какво е необходимо това? Какво имаш предвид? Аз не съм председател сега. Ако е писано точно председател, имайте предвид, че ще има сигурно обструкции след това някакви негове. Затова ако пишем представители е едно. Трябва да бъдат пълномощени представители от тези организации. Мисля си аз. Това е най-точно. Според мен дължи пише председател или представител. Според мен не трябва тази работна група да се въобразява, че е нещо по-разле какво велико. Да, стана благодарение на министра и благодарение на инициативата на Северни представители ръководители. Но никой не може да спре хората да се организират работни групи, когато се създават нови изложения. Никакъв проблем се организират и 22 групи. Така че да не се приемаме чак толкова на сериозно, по-скоро дайте да се опитваме да изработим нещо, което да се хареса на пчеларите. Иначе има да ни оплюват, да ни освирват, включая и тия, които са добронамерени, ще се наведат в списъка на Божни кавички да видите. Желаните очакват нещо, не сте пред погледа. Тук в тази точка пак има неща, които не отговарят на концепцията, която аз исках първо, ако може, ама понеже не съм подготвен, съжалявам на неща, да знам на него. Но трябва да се определим целите, трябва да се определим важните принципи. Хората не очакват, че сме открити, че сме демократични, че няма да се крим. Ето тук си писал, например, гласуването на предложение става явно. Супер! Това е принципа за открито, сигурно. По решение на работна група може да се публикуват медиите, приети, тралалалала. Какво решение? Значи, всичко, което се случва в работна група, се публикува. Аз се предвид на когато сме готови. Когато сме готови, защото ние го правим, започнем устава на парче, стигаме до някъде и публикуваме го, след това правим корекция. Точно да публикуваме нещо, прави тук и край, че не са спасали. Ще си открити. Да, точно открити сме. Тоест могат да се публикуват, но не за сега да се публикуват. Нещо такова. Да, иначе не е добре точно. Не съм нищо убеден, че има значение как. Знам. Ще видите. Значи аз съм вложил в други направления, сам се събрал асоциация и справя както си искам. Знам ги тези неща. Знам психологията на хората, слава Богу, не съм занимавал. Знам, че можем да ги манипулираме и така нататък. Ама представете ми нещо да се направи за тези хора. Имат си празни неща, които трябва да бъдат направени. Тя е гледна точка. Как може да предложение? Регламенти изказване, значи, тези регламенти, 8 точка, извинявай. Само нека да довърши той, защото още мислиме по това, по неговото предложение. Ами това е седем упълномощени представители на организациите и останалите, които са избрани. Да го запишем точно, защото може би ще се Добре, добре. Седем упълномощени Ако ще останат председатели, няма проблем. Се състоят 15 души. Не, значи вие сега ще кажете дали са председатели, те също трябва да са пълномощени, така че също трябва да В случая, когато е пълномощено, са представители. Както да го Защото някой може да ни харесва, някой ще изберат някои групи, да представляват. Както и нашите Седем упълномощени случаи. упълномощени представители, може би така наистина. Тоест, за добро или за лошо, често тази човек се избрани по друг начин. За сега не лита срещу състава. Хората. Обаче не си иска този състав да направи нещо полезно. Значи, може би в случай като ние скачили. Това добре. Така. Значи, може би в тази точка трябва да се за пълномощията никъде не съм писал. Не може да дойде на Петър Вячеслав, обаче е казал на те, гласувай за мен, имам ти пълно доверие. Правилно, да. Трябва една точка да се упълномощава, когато не може да присъства. Има право да пълномощи някой друг от работа. Предложение за упълномощаване. Упълномощаване на представител, нормално се, така съм насякъде. Сега дължа 8 до трябва да пишате трава или прошло звън ми Вячеслав ще каже, да, за мен. Това означава, че трябва да се напише пълномощ. Някаква форма е. Да, хубаво да е документално, но в случая толкова спешно да стана, сам съм писал конфидентна връзка, не знам да го питаме, кой ще гласува за теб днес. Също биха ги... Не е необходимо да има чак толкова пълномощта. Да, и аз мисля, че тук много бюрокрация не трябва да се справя. Пълномощ. Защото това
случва често. Както е предвидено тук един или два пъти месечно, което за мен е много. Но писмена форма... Не, писмена форма не е необходимо. Всъщност, тук се събрали хора, които искат да речем нещо да свършат. Ако не така да свършат. Точно. Только начало един екземпляр там. Добре, вече писах и вършим друго. Само ли се правиш? Не, 4 са. Искаш да го видиш? Тя почваш да драска. Нищо да няма. Путин след това ще го видим. Добре. Аз се опитам да му работя да чувам. Значи втора точка прескачаме, нека да видиш Михайлов. Той има най-голям опит. Все някой трябва да ги синхронизира тези неща. Той има изключително също. Заседанията един път или два пъти месечно в София. София е неудобен град. София е удобен град за софиянци, но има и парници, и чани. Нали, моето предложение в Габрово, в Казанлък, в Стара Загора или в Пловдив. Има ли тук след нас да се работи тук някакви? Тези места ли? Горе съдъка на България. Иначе Варна, София, те трябва да станат пред сутринта, за да дойдат на време за срещи. Значи, Много е тежко. нямаме от Стара Загора, нямаме... Тук сме от Сливен. Не, този записвам. Работа група ще определя следващото заседание, къде и край на марша. Да. Не може и така да е. Значи е проблема, дали ще бъде на космоса или ще бъде някъде Проблема е кой ще пътува 6 км, кой ще реши да идва на работна група, ще намери начин да пътува. Значи работната група определя... Ще разтърся, работната група ще определя нашето събиране, следващото събиране. Може да стане не в София, може да бъде някакъв център. Да, може да се сменят, разбира се. Да, аз за това съм писал, че може да... Да. Не е продължително да бъде само тук. Но в тази връзка, може моето предложение е следното. Ако можем максимално да разредим събиранията, да работим само по електронно. Примерно един път... И моето е също. Това означава само да събере с преди електронни приемане. средства за комуникация. Интензивно се разменя Най-много два пъти. Интензивно се говори по телефона. Имейлите са достатъчно. Написано е, пуснато е до всички. Само даваш списък на имейлите и си ги пускаме един Пуска за с документ, прачи забележки и така. Виж, Михайло, да се това организира. няма да знам къде ще правим срещата. Само когато стигнем до определено До гласуване. противоречия, които са концептуални, тогава вече може би трябва да се насрочи работна среща, на която две или три такива противоречия трябва да се решат с гласуване и трябва да запишем. Ами, Трябва да запишем. движението. Добре, Подкрепям също ще го продължа аз. По-най-ако срещи, по-интензивно електронни медии, събираме само когато трябва да гласуваме, то трябва да гласуваме, когато не сме се разбрали, т.е. има противоречие и трябва да се както днешния случай. Ще стигнем не само до това, нали, като се събираме да решим поне тази посока или това Няма проблеми противоречие, не може без да срещи да заработят всички материали и да има събиране и гласуване. Ако има противоречие, се събираме по-често. Съгласи се. това е голямо облегчение. По-не Това трябва да работи. Значи, какво максимално да концентрираме Работа по ниери, т.е. електронна почта. работата, дейността на работна група по електронна почта. Да. И веднага, значи тия 7-8 имейла, които в момента ти пускаш съобщенията, трябва да се увеличат на 15. 15 момента. Няма време да получаваме това 7-8. Да. С нощи си изчистили различията, моя имейл. Които свърши, още ги свърши. Вече е пълен с така. Добре. Така, други? Ами това са кога да и как. Чакай, следващото. Това е точка 3, още не сме приключили. Не, по това, ако други предложения няма, Тоест, събираме се кога, всички ще кога събираме следващо събиране, да насрочим и дата. Почваме не, тези това накрая. Нека да видим докъде ще стигнем на сега. Това накрая. За сега само по първа точка именно приемане на правилника за дейността на работата. Значи с тези предложения, които ги направихме, и корекциите, ще ги запиша и още до вечера ще ги пусна
от имейлите, пък може да има от другите членове могат да предложат нови корекции.